Вау. Сега, купили сме се тук малко структур декове. Съответно по-късно в клипа ще има дуели, защото просто са много добри за кажа оплей, човек. Смисъл, като цяло повечето хора, които не се разбират от мета или пък нямат достъп до стари карти, за да могат да цъкат голд формат, тези два дека са перфектни. Или няма достъп до скъпите карти, за да могат да цъкат компетитив. Да. Двата дека решихме да... Да, точно двата дека. Просто ще направим нещо различно от другите. Ще разбивем от суните на тези кутии, ще изкараме вътре всички карти, ще покажем съответно кои карти във всеки дек, какви карти има. Да. Ще билнем един дек от тези трите и след това, веднага след анбоксинга, ще има дуел с тези двата дека. Горе-долу би ти представя за какво става на въпрос. Предоставени са благодарение на Игъл Маркет България, Васил Печев, The Next Generation, моят канал в YouTube, страницата в Card Market, профила в Card Market и страницата във Facebook е Югио Маркет България. Да, линковете ще са отдолу поставено, така че няма проблем. Човека предлага промоция, значи за тези трите дека 65 лева плюс 2 от ЕС пака, няма значение кой от двата дека, иначе може да си купите също един дек за 25,90 плюс подарък от един от ЕС пака. Това е промоцията за сега. И кое ще анбоксваме първо? Ами като цяло Freezing Chain са, човек, това да. Всеки го е виждал. Смисъл... Те и Freezing Chain са го виждали, ама... Да, ще анбоксваме ако става. Ще анбоксвам само... В смисъл, де единия дек, друг направо... Разгледи мата. Мата не сме ли го виждали. По принцип, това ако е реален play мат, ще е много яко, човек. Да. Е, тук се вижда и... То, как се казваш, и Брионик. Брионик. Така, тук това ти е дека. И почваме да гледаме какво става тук. Така, Revealer 2 Icebearer, това ви е мейн карта. Сърчъра, това използвате да изкарате тунерчето, дето го има тук в дека. И съответно се правят комботата. Ще ви трябва 3 от нея списа. То после дек профил ще видим. Какво има тук? Speaker for the Icebearer. Да, това е екстендъра. Zwijin, то също е нещо като екстендър и левел едитор. Някак си отгровещо. Е, това е много добра карта. Winds over the Icebearer. В смисъл, изкарвате, примерно, колкото моят атрибют е до 3 Icebearer чудовища на полето. И изкарвате колкото сте атрибют, нали, от дека с различни имена от тези, които са атрибютнати. Това е много добра карта с дека. И мейн чудовището е Trishula Zero Dragon of the Icebearer. Това е новата тришила, която е доста добра и смисъл баниш без таргет на 3 карти на опонента, направо изчезат и после ако е унищожена с на опонента карта, изкарате съответно обикновената тришила и става 3300. Така, това също трябва на 3. Тоя пич е луд, ще го видите в дек. Става Брионика, повечето хора ги знаят. Гъгнир, това са на супер рер и тришила. Значи, това получавате доста фолове в дек. Да, доста фолове. Мисля, че взимате от този дек. Съответно, 3, 6 ултри и 3 супер ер, което е доста добре. Много добре. И тук по-набързо, General Wayne, от Icebearer, Хекса тук, набързо ще ги видим, защото после на дек профил ще се обясняваме повече. Warlock, някои от тези карти са не нужни повечето. Medium от Icebearer, General Eric Fossey, GenX Controller, GenX Undyne, да. Това е много добър репринт, Aqua Spirit Extender, че Dubfrog и Ronin Tolin, тук така две рандом жабки да има. Да, да има. Добър репринт като цял. Е, това е много тежка карта за дека, по принцип, ама не знам дали ще я ползваме в този вариант, ще видим. Това също е Extender, това е Monster Bonus за дека. Това е Сърчъра, не е Once Per Turn и сърчваш всяка една Icebearer, в смисъл всяко едно Icebearer чудовище, което също е задължително 3. Мирав, тако, Салвич, Сърфис, Уер Ардал, а Пойнтер от Дарейтел с много добър репринт. Много добър репринт. Финдиш Чейн, тук това не знам какво е изобщо. Майн Дрейн, Хеви Сторм Дъстър, Кракдаун и Терър в Триша. Да, Кракдаун е също е добър. Добре. Нека сега да отворим Спирит Чарма. Давай, колега. Аз ли? Да, не съм толкова стръгал. Колко ти беше? Аз бях много стръгал, човек, с този дик. Вътре трябва да има и бустерче, които мога да се вземе на рандом. Коя е? Тук ли се падат? Така ли се падат? Да, в смисъл тук са търните фартовете. Търните фартовете, а в дека се падат обикновени? Да, яко човек. И тук са на утра, в смисъл. Да. Тук са на къна. Мислиш,
че да. Чакви са фойлите дек тогава. Да, тая е токенче. Токенче. Те токенчета са готини, човек. Стават. В смисъл, да. Ми, няма много арт. Другото е, е така. А, това ли е на утро? Е, да, карта. Има най-странния ефект, който съм виждал. Ever. Така. Първата карта, която виждаме е Awakening of the Possessed. Това мисля се играе едно от тези. Да. Neofor Archfiend, някакви си. Така. Следващото ни утро, аре. Awakening of the Possessed. Това май не се играе. Това е много добър field spell. Страшно добър field spell. Определено ви трябва 3. Това е единствения сърчър в дека. Много аз се тръгал с него. Обаче, да. Също ви трябва на 3. И Райгеки. Райгекито е много добро, да. Тук сме малко по-така от към Falls. И 5 утри. Да. Така. А, и това е супер ер. Possessed Partnership. Чакай. Да, това е много хубав трап. Това е мейн трапа за дек. Така. Ауса да спири чарма, рейра, хита, win. Това е топич ли? Не. Друг е. Gigabyte е екстендър. Смисъл в дека няма някакви фрапиращи неща, тежки ефекти или така нататък. Има екстендърчета и просто може да наспамиш много от те и стават доста силни. Индиент. Даже мисля, че няма екстендър. Ран Рио, да, няма екстра дек. Fairy Tail Sleeper, Fairy Tail Rail. Луна е картата, която ви трябва. Да, това е сърчър, на 3. Смисъл, едно че да. Това не знаех, че го има тук. Witchcrafter Голема Руру. Тая карта, смисъл, почти всички от Spirit Charmer-ите са спелкастери. Това 2, може и на 3, зависи как ви харесва. Първо път виждам такъв пендулум. Witch! Яко. Ефект Велър. Велър, да. Определена карта, която ви трябва на 3 пъти. Денко сека. Awakening of the Possessed. Това е една също мейн карта. И това е една карта, която печели дуели. Да. Secret Village of the Spellbook of Knowledge. Да. Това също мога да се играе. Terraforming Book of Eclipse. Не я играйте. Определено не я играйте. Twin Twister, Dark Ruler No More, това е много хубав репринт, в смисъл може да е къмън, не знам що речех, че трябва да е къмън, обаче, да, Staplech, много, много добро Staplech. Unpossessed, Spiritual Earth Art Kurogane, да, Spiritual, Metaverse, Metaverse също има, Solemn Warning, о да, да, това е също крушал карта. Solemn Warning. И тук са тези мейн чудовищата, нали, реално на къмън. Те са явно някакви други. А, да ги ползваш, да ги изкарваш. Те като флипниш и призоваваш, да. Да. Нещо такова беше. И това са ти. Ауса, Ера, Хита и Уин. И тук са тези. Да. И цяло, Саша, билдим дековете и ще ви покажем направо набързо. Да, и ще направим по един дек профайл също. Така, сега... Нека направим първо на айсберите, така един ще се събравя за тях главно. Така, дек профила. Така, три пъти, три шула, в смисъл тази новата. Ти. Да, тя ти е фолтър. Така, три пъти три шулата. За съжаление, един път обикновената три шула, защото тя е лимитед. Иначе, да. Три пъти Гъгнир. Гъгнир, човека. Три пъти Брионик. Един път от лъва, защото той е лимитед. Иначе, да. Това ви е екстра дек. Така. Три пъти ви трябва от тази мацка, за да мога да сърчвате тунерщо по-нататък в дека ще видите кое е. Три пъти от тая другата мацка, защото това ви е екстендера и плюс това в гробището има ефект, който банишаш я тази карта и изкараш един левел едно токен на полето, в смисъл айсберер. Върши работа за синхроса му цяло. Един път от тоя пич, то е нещо като пул екстендър. Едитва левелите на едно чудовище на полето и със спешъл съм, малко сложна схема, затова само един. Не върши чак толкова работа. Три пъти General Wayne of the Icebearer. Така, тоя пич е пак пул екстендър, смисъл малко му е като Cyber Dragon ефекта, обаче трябва вие да контролирате Ice Barrier чудовище и опонента ви да контролира чудовище, за да мога го Special Summon-ите. То обаче като е Special Summon-ът, мога да сядете всяка една Ice Barrier спел или трап карта от дека в ръката, което е много добре. Два пъти от тази мацка, реално в смисъл
тая футгейт трябва да контролирам още едно такова чудовище, примерно, трябва да контролирате. И двамата, вие и опонентите не могат да. В смисъл, трябва да, за да активирате спел карти, трябва първо да го изсетвате. В смисъл като антиспел фрегренс. Свърши работа. Обаче е малко брик в дека, затова че само две, за да мога да фърляте за ефекта на тунерчето. Значи това е главното тунерче. Ще ги покажа първо него да се види. Така, Hexa Spirit от Ice Barrier. Значи на това тунерче ефекта му е. Фърляте едно Ice Barrier чудовище от дека и толкова му става левела. Това му е главният ефект, има и друг ефект, ама тя него не ме интересува много. Още един тунер да има за дека. Defender. Да, левел 3 тунер. Тук има още един тунер, това пича левел 2. И той като цяло е Floodgate. While you control another Ice Barrier monster, monster level 4 or high cannot declare an attack. В смисъл не мога да атакуват другите чудовища. Та мацка, какво беше? Покажете колкото имате Ice Barrier чудовища в ръката, толкова спелове, ревювам толкова Ice Barrier и таргетвам толкова сетнати спелове или трапове на опонента на полето и ги деструвам. Не, връщам ги в ръката. Да. Извинявам се. Става, уда. Ама само една, защото става брик. Така, това са и мен екстендерите Aqua Spirit. Банишвате едно лотър чудовище от гробището и спешъл съмните и левел 4. В смисъл помага за изкарване на тази голямата новата тришула. Цалан Танглър, абсолютно същата работа, просто ни банишвате. Трябва да контролирате лотър чудовище за да го спешъл съмните. Това е картата, обясних в началото, че жертвате колко до 3 айсбера чудовище от полето и изкарвате толкова от дека с различни имена. И има и втори ефект, банишвате от гробището, не е в същия ход, който е изпратен, трябва да е следващия примерно. Банишвате от гробището, си ядвате всяка една банишната или в гробището айсберер карта и си ядвате в ръката. В смисъл главно тая, обаче върши работа и за други. Много, тая е много добра карта. Това е мейн сърчера, в смисъл не е мас партър, стара карта. Ядвате всяка една айсберер. Всяко едно Ice Barrier чудовище. Това е Monster Reborn. Continuous е смисъл само на активацията работи Monster Reborn, обаче върши много голяма работа. Има и още един ефект, но него не ме интересува. Terror of Trishula. Един брой само, защото е малко брик тая карта и плюс това не мога да я сърчиш с Wayne. Което не знам защо така си мисля, че Konami си мисля, че е супер шупен този дек. Така го рестрикват. Crackdown. Това траповете. Finish Chain и това е, човек. В смисъл, това е, няма. Няма. Това е положението. Това е дека, сега го сглаваме така набързо по супер хамалската. И оставям колегата да ви обясни неговия дек, за какво става въпрос. И, значи, чармерите нямат екстра дек. Обаче, в смисъл, ако, нали, те зарибени, може да намерите сега, примерно, като цяло, мисля, че най-добрата схема с чармерите ще е Link. Но, не съм сигурен точно кои линкове ще са полезни. Значи, първата карта ни е Awakening of the Possessed Nefarious Archfiend. След това е Awakening of the Possessed Greater Inarifier. Значи, тези двете карти могат да бъдат special summonати от дека, когато контролирате тоя, когато контролирате едно level 4 or lower spellcaster, тоя Fire level 4. В смисъл, Earth Level 4 or lower плюс Spellcaster. Жертвате две чудовища, за да ги спеш съмъните от дека. Той инфликтва Burn Damage, а този спеш съмъна на чудовище от гробището. Гробището, да. Две Witchcrafter Kiaruru. Когато, в смисъл, повечето от чудовищата са ви Spellcaster, следователно Aruru-то е много добра. Таргетвате едно чудовище и го връщате в ръката, след което е спеш съмъните и е 2800 атака. Съответно, Familiar да пазес Терия, Familiar да пазес Twin, Familiar да пазес Хита, най-много ви трябва Аусата, понеже е Earth, за да може да призовавате тоя пич. И съм сложил една Хита, за да мога да призовавам и тоя, в смисъл, ако е нещо много деспред вече положението. Така, това са ви Familiar. Той е хубав, екстендър също, така. Детето на Нефариан, не знам как да нарека, мога да го спеш съмъните от ръката. Това е детето, да. Мога да го спеш съмъните от ръката, когато контролирате спелкастър чудовище. Повечето, в смисъл повечето ефекти на чудовищата са такива. Fairy Tail Luna, значи това е малко тук Altergeist Vibe. Има quick ефект, който може да връща в ръката. Плюс, че е Searcher. Мога да си добавите всяко едно... Familiar of the Possessed чудовище. Run Rio, хубав екстендър,
цяла Елуинт. Трябва две различни атрибюти, за да може да работи този дек. Gigabyte също е екстендър и Inari Fire също е екстендър. Това са три различни атрибюта, ако успеете, нали, да ги изкарате на полето. Тежки три ефект велара, понеже ги има в дека. Малко disruption, да. И е спелкастър. Да, плюс че е спелкастър. Spirit Charms, това е единствения сърчър на дека, с който може да си сърчнете друг спел, реално, или трап. Трябва да пожертвате едно спелкастър чудовище, за да му работи ефекта. Не знаех, че има спелбука в Knowledge, реших да сложа два. Реално хората, които правят дек профайли, го ръмват с други карти. Обаче, мисля, че спелбук в Knowledge е окей. Малко draw power, на никой не пречи. Awakening of the Possessed, това бе е крушал картата. За всяко чудовище с различен атрибют на полето, гейма по 300 точки за всяко друго с различен атрибют. Малко е конфюзинг, ама... Обаче мога да станат много, много тежки. Да, мога да го покажа нагледно. Значи този е Wind, тази е Light и примерно тази е Fire. И другата е Earth. Да, всяко геймва общо 900 точки за, нали, за всяко отделно. По 300 обаче общо са 900, да. Да, Field Spell е много добър. Field Spell наистина е много добър. Негейтва първия ефект на опонента, когато контролирате спелкастър чудовище с по-малко, със смисъл с 1500 защита, естествено. Смисъл направена специално. Можете да ревюните един спелкастър и да добавите едно чудовище с същия атрибют от тестето, което е окей. Secret Village of the Spellcaster става карта, която печели дуели. Съответно Terraforming, за да може да се сърчите. Regeki, понеже се пада в дека на Super Rare, обаче е лимитирано на едно. И това ви е също мейн карта за дека. Possessed Partnerships. Special summonът е един спелкастър с 1500 защита от гробището и унищожавате една карта на полето. Съответно, ако опонента ви е unaffected, ви е тъпо. И един метавърс. Ами това е. Това е общо взето. Добре. Да. Мога да започваме да се... И като цяло ще е такова. Сега ще сложим по една снимка на дек профилите. Ще... По-добре, защото камерата ни е шит, смисъл. За първ път го правим такъв тип клипче и още не сме супер организирани, да. Малко сме във филма тук. Всичко е супер и така, обаче няма проблем. Кажете всичко в коментарите, кое не е както трябва, кое е както трябва. Кое ви харесва, малко кое не. Малко креатив критицизъм, ако мога така да се изразя. Приемаме критики. Да, и мога да минем към дуела, човек. Да. Нека да видим кой ще победи сега тук. Взимай си дека, ако обичаш. Сега, еми, сега ще ми какво ли стане? Шуфълваме ли? Шуфълваме. Готов ли си? Готов си. Чакай, кой ще е първи? 8. 10. Кой ще е първи? Не даваш пръвам аз. Да, е. По 5 ли по 6 карчите? Кой ти става? Чао, сложим и Field Center. Бам. Сложи. Аз ще сета една карта и ще приключа хода си. Вай, супер, аз ли съм? Да, бе. Тегля. Нормал съмен на Hexa Spirit от Ice Barrier. След това ще активирам Winds Over the Ice Barrier. Жертвам. Жертвам едно Ice Barrier чудовище и изкарвам друго с друго име. От дека направо. Пуп. Пад. Тая мацка. Не мога, не искам да ги кажам всеки път името, защото много. Добре. Чакай. Revealer of the Ice Barrier. Revealer. Така. След това ще използваме ефекта да хвърля една карта и да спешъл съмен на едно тунер Ice Barrier чудовище от дек Хекса. Така, след това активирам медаля на Ice Barrier, която ми позволява да си ядна всяко на Ice Barrier чудовище от дека. Ще си ядна Уейн. Така, активирам ефекта на Уейн от ръката, да го спешъл съмен, тъй като аз контролирам Ice Barrier чудовище и ти контролираш. Да. Чудовище мога да го спешъл съмен, като е специално призован, мога да сега на една Ice Barrier спел трап карта. Поле. Вай, смятай. Да. Ще сега на Freezing Chains от Ice Barrier. Така, след което ще ползвам ефекта на Hexa да фърля едно... Чакай сега, тук синхро трябва да смятаме. 4 и 5, 9. И едно 10. Трябва ми 2. Трябва да фърля левел 2 чудовище, за да стане левел 2. Фърлям. Zuijin of the Ice Barrier. Сега в момента Хекса е левел 2, което ми позволява да сайхам съмънна. За Тришула Zero Dragon of the Ice Barrier.
така, ефект на 3 шула, до 3 чудовища могат да баниш на. И в смисъл до 3 карти от полето могат да ти баниш на Summon. Да. Атака директно за 2700. Сетваме една карта, истина ход. И остана на 5300. Тегля. Тежък удар. Рагеки. Ефект на 3 шула Zero Dragon. Оу! Като нещожена с карта изкарам другата 3 шула. Ще избираш ли от ръката? Не, не, ефекта не се активира, тя не е синхросън. А, не е синхросън. Да. Обаче, смисъл, в момента сега е 3300 заради ефекта. Да. На тази. И е първенет 3300. Ще сетне съм спас. Те гледа на карта. Така, ще използвам ефекта на Winds Over the Ice Bear, да го баниш на, за да сядна. Чай да проща. Ревилъра да избира. Сега си ядвам обратно в ръката. След което ще нормално призова нея, ще използвам ефекта да фърля едно чудовище, една карта като цяло, не чудовище, за да призова едно тунер айсбера чудовище, което ще дефендера от айсбера. Така, не е яко тежко. Той е тунер на левел 3 и левел 4 се получава левел 7. Което ми позволява да призова Гънгнир. Гънгнир ми ще беше 2, 4, 6, 7. Бум! На Гънгнир ефекта му е, мога да изкартна до 2 карти от ръката и толкова карти да ти унищожа на полето. Mm-hmm. Така, изкартвам Crackdown. Ти унищожа на тази карта и атака с 3300 и 2500. Гъгъ. Цяло влезнахме комбо карти както трябва. Да. Но комбо човек. Ма, пък за сметка на това ти беше брикнал пък много жестоко, май. Да. Рунд втори. Ти избираш кой ще е първи. Ще трябва да пробвам пък. Първо ще нарвам съна на Луна, Fairy Tail. Тя ми позволява да се добавя едно. Един спелкастър. Няма ли някакъв левел рестрикшн? Не, спелкастър трябва. Това ли е? Да. Това е, че е тежко. Чакай. А, не, с 1850 атака. И ще си добавя тази. Да се пазисти. Уин. Ще поставя една карта с лице надолу. И ще... Чай това какво? То, понеже контролирам спелкастър чудовище, мога да го спешил съмъна. И ще активирам Сихрозвърчил спелкастър. Ти си. Тегля. На тази quick ефект е, че мога да таргетна на негово чудовище и тази... Връщам негово чудовище и тази в ръката. Карта, която печели дуели. Ти си. Ще е на Metaverse. Замествам Сихрозвърчил спелкастър с Grand Spiritual Art. След което ще нормал съм на фамилиара да пазест. Win. След което мога да спеша само на Gigabyte, понеже контролирам чакай, да, то пак става. Показвам ти едно спелкастър чудо, ефект на Field Spell. Показвам ти едно спелкастър чудовище и си добавям едно спелкастър чудовище с 1500 защита. И това го връщаш, това го фърляш гробището, какво беше? И да го покажеш. Връщам го в дека. Аха. Да. Цък. Така, ся. Ефект от дека. Изкарваш ли готова? А, не, аз не мога. Що? Защото ми трябва урт. Ех. Да. Сета. Атака с Fairy Tail Луна по обърна чудовище. Атака с Inner Fire. Ти уби моя Warlock of Dark Bear. 1500. Така, минус 1500, минус... Пазесте 1800. 800. 800. 1850 да. И той е 1500. Става на 3150 точки. Тегля. Давай. Така. Да, Field Spell ефект е, че когато контролирам спелкастър, първият ефект на първото чудовище ти е на гет. Първият ефект. В смисъл, да. Мога да има два ефекта. Ефект има някакво тежко. Ефекти. Що ме не гетните ефекта, ще трябва да мисля друга схема. Freezing Chains. Така. Да. Defender от ISB. Така. Получава се левел 6. Левел 6 е... Така, Brionic
Dragon of the Ice Barrier изкарвам. Мога да дискартна колкото си искам карти, толкова ти върна прекрасно. Ама не е на самън. Не е на самън. Кой ги ефект? Активейт. Таргетвам ти го. Добре, аз имам да фърля. Добре. Така. Смятам да атакувам по тос. То се връщаше, правиш друга схема. Значи атака по... Фактически трябва да вземиш 450 точки. Исти. Колко точки атаката? 2300. Вау. Добре. Вилъл един спелкастър монстър. Спомням, че дължите същия атрибют. Мога ли ти ревил на тази? Пак е спелкастър. Ще да, бе. Ще сядна... Е, да видят. Малко читва, ама хайде. Ще му позволя. Така, значи връщам си джигабайти си, добавям то. Какъв е? Nephroid Archfiend Earth. Да нещо си. Съответно, когато контролирам спелкастър, мога да го спешъл съмъна. Да остана само един на полето. Аз нормал съмъна ли съм? Не. Не. Значи нормал съмън. Да, съответно, в смисъл, ако имате екстра дек, мога да правите нещо. Ама за момента... чакай сега. Значи ефект вече от дека. Тоя. Успешъл съмън, обаче така, трябва чак... да бютниш. Да. Аз само го изкарвам, за да мога да такова. Значи, един спелкастър е едно рт чудовище. Basically. Да. Така, и сега ефекта мога, като е спешъл съмъна, че мога да спешъл съмъна на level 4 or lower монстър от гробището, обаче му е гейтнат ефект. Така. Добре. Атака. Добре. Кръж, в смисъл, умираме, колко точки трябва да... 300. 300. Така, втория ефект му е, че когато изпратим гробището, мога да добавя една spiritual art карта от дека в ръката. My field spell съм. Ефекта си въжи, в смисъл се още за първото ти чудовище. Awesome. Тея двете мога само да ги обърна в защита и си ти на хората. Добре. Тегна. Давай. Така, ефект на това да фърля. Добре, фърляш една само. И да ти се опитам да ти върна тази в ръката. Връщи ме в ръката. Ще не гейтваш ли? Ама не, то си ти е по дефолт не гейт, аз нямам избор. Значи трябва да използвам някакъв ефект, за да, да мине, така ли? Да, да, смисъл да. Добре, значи това беше бейта. Добре. Нормал съмън на тази мацка, след което ще използвам ефекта. То е смисъл мендатория, нямам как. Да, бе. Ще фърля Winds over the Ice Barrier. Тежката карта. Спешъл съмън на тамче. Тамче. След което ще използвам ефекта на Хекса. А, няма да използвам ефекта на Хекса. Няма смисъл. Добре. Направо санихро. Ви. Пуп. Тришува. Zero Dragon of the Ice Barrier. Таргет. Таргет. И... толкова правеше. Връща се, basically. Ми и тая таргет. Атака с Тришува. Сетвам една карта и си ти. Дискартвам Spiritual Art. За да активирам Spirit Charms. Тя ми позволява да си взема две карти с различни имена. Ще активирам Awakening в Дръпазея си и ще сетна една карта. Добре. Тисна ход. Аз съм взимал никакви точки, Майя. А? Аз съм взимал никакви точки, Майя. 750. Това си ги взех, да? Добре, теглих. Значи, по принцип, само да обясня. Това е крушал картата, която ви дава супер много гейн на чудовищата за различен атрибюти, като на лиса. Както бях направил борда от дея, беше окей, ако имах тази карта. Добре, ще активирам Freezing Chains. Добре. Over the Ice Barrier. И ще изкарам мацката. Аз ще чейна с Possessed Partnership. Мога да спешъл съмън на едно спелкастър чудовище от гробището. Спелкастър ли трябва? Спелкастър трябва. Беше ли някакви защити? Те 1500 дефенс. Ами ето. Да. И? Са бейсикли. Те ти унищожава на една карта на полето. То? То ли? То. Ефект на то. Да. Ефектите на чудовище са ти не гейтнати за винаги. Те без това не ми трябва. Да. И изкарам Тришува, която е 3300. Да. Става 3300 заради, да. Да. Сега това поздрава ли? Да, с 300 точки. 2150. Да. Тук имаш един негейт, понеже контролирам спелкастър. Да,
атака страшно. Ефект от ръката, Руру. Таргетвам чего и че го връщам в ръката. Ти я взема? Давам то ефекта май мина. Да, връщам ти го това обаче. То? Да. То се връща на дека. Тава сега е здрава, нали? С 2150. Тя по принцип не мога да е будна така или иначе. Добре, ам ти си? Ай, оцелях! Луна? Да. Сърч? Сърч. Та. Добре. Така, вече стават още по-силни. Значи тук са 600 и тук са 600. Ефект? Таргетвам ти в тая. В ръката ли? В ръката. И атака с Familiar of the Possessed. Колко е 2150? 2150, трябва да взема 300-450 точки. Да. Ти си на ход. Игра. Сетваме една карта, ръчна карта и си ти. Игра. Луна. Добре. 1850. Без кристалла мога да се сръщите всички Spirit Charmer. Да, това е цялото. Ма те са реално Familiar-а да пазест. Have no idea. Сърчваш ги заради точките, брат, защото спел да, кастър да. Книч. Ами, така. Добре, тая е пирсинг. А. Ама ти пък ми нагетна с това завинаги. Да. То ти е единственият ефект. Кой... А, като е нормал съмъната тегля една карта заради автопазист. Добре. Аз забравих. Добре. Атака се става по обърно чудовище. Как да, на Луна? То мога да таргат не само чудовище, не? Да, да. В смисъл, сложи се където искаш. Слава се. Добре, ти си. Как там? Тега. Ти си. Familiar of the Possessed хита. Да. Тегля една карта за рита. Добре. Контролирам спелкастър чудовище. Спешно съм на Gigabyte. Да. Така, сега всичките са с различни атрибути, това означава, че всички ги имат по 900 атак. Да. Трябва да го сметим. Фактически са 2750 всички. В смисъл, те е двете, а пък това е... Колко? 2750 е то. Значи 2750. Да, и то е 2450. Добре. Атака с това по луна. Тук трябва да се взема 6 точки. Да. Атака с... Та не е ли тази пирсинг? Не, те трябва да се спешат съмънат с уния другите, че да се спешат. Садам там, да. И с тази директно. Колко е? 2750? Да. Представаш ли се, брат? Да. Имах два велара в ръката и Аруро. Вай, тежко. Цяло двата дека са горе-долу. Ми е равностойната според да. Мен по някакъв да. Начин. Ще цепиш ли? Давай ти пари. Добре. Трите да бе, аз супер. В смисъл стратегията, то дегът цитам аз. Да. В смисъл да. Трябва да съм втори, защото иначе ми е тежко. Първо ще активирам Spirit Charm. Добре. Бре, аре, да не бъде скучно. Дискартвам една карта и си добавям две с различни такова. Чак малко съм. Не мога. Значи хита... Добаваш ли? Ай, ти чудовище бъдеш. Awakening. Активирам Awakening of the Possessed. Yeah. След което Normal Summon хита, yeah. Тегля на карта. След което ще активирам Spellbook of Knowledge. Добре. Трибютваш, изкарваш. Тегля 2. Ти си. Надявах се. Тегля. Всичко се оповаваше на... на Spellbook of Knowledge, ама. Пуп. Ти си. По-стори ти бе, човек. Тежкият брик, човек. Вай. Той и аз съм брик. Ще активирам пак Spirit Charm. Добре. Ще фърля това, защото не е хубаво това да ви влиза. Затова цъка само един. Да. След което ще си добавя... Примерно тоя Spirit Charmer. И... Къде? А, ето тази карта. Possessed Partnership. Ти едната не трябваше ли да я седнеш, пък другата да е в ръката? Това беше схемата. Discard one, take two cards from your deck with different names from each other that are Charmer monster, familiar possessed monster, and or possessed spell traps. Add one of them to your hand and set the other one. And set the other one, says.
Една трябва да я седиш. Окей. Няма проблем. Мога ли да активирам също? Не. Що не трябва? Ако е спел, можеш. Ще нормал съма на фамилия да possessed win. Тегля една карта заради... Така. След което мога да спешъл съма на Ranriu, понеже контролирам спелкастър чудовище, мога да спешъл съма на Inner Fire, понеже контролирам спелкастър чудовище. Атака с Ranriu, значи гейм от по 900 точки всички. А не, не, по 600, защото тези двата са еднакви атрибути. Да. Чая се. Finish chain на Ranriu? Добре. Атака с Inner Fire. Как даун на Inner Fire? Добре. Атака с Win. Крак даун на Win. Witchcrafter Golem Aruru. Да, става тук първо. Добре. Вземи си крак даун, да. И сега мисля, че... чакай. Аз трябва да... Да. Атака по това. Колко трябва да взема тук сега? Чакай. Чакай, тази е различен атрибют. Тук вече геймът по 900. Добре. Значи, в... 2750. Да. Значи трябва да се взема... Това е 1500. 1350. Да. Да, ни геймва нищо, просто е 2800. Има си хас, нали? Има си хас да гейм. Добре, ти си на ход. Така, ще чезва. Тегля. Сетвам на карта. А чакай да видя това. Сетвам на още. На твоя стендбай фейс ми се връща така. Добре. Ти си. Добре. Тегля. На стендбай фейза. Спешъл. Защото бива на унищожено. Какво си? Ще активирам Possessed Partnership. Спешъл съмън. Ще унищожавам. Една. Фейса. Карта ли е? Това и аз към да ги. Карта ли? Да. Чин. Така. Тегля една карта. Ranriu е свободен. Да. От ковид. Тегля една карта, защото спешъл. О, е. Джигабайт. Спешъл съмън, понеже контролирам спелкастър. Чудовище. Вай. Атака с Ranriu. Гъгъ, човек. Вай. Смисъл, тук нали ще ми... А, ти не можеш, крак да. Добре. Чак сега. Значи, то... Мина ли атаката на Ranriu? Да. То умира. Добре. Да. После на другата атака е. Ще взема това. Да, и те са по-здрави. Така. Обаче, понеже, защото това геймва заради... В смисъл, да, бе, няма проблем. Такова. Атака с хита по Wind. Да. И ГГ. Ам да, тези двете са... Те са много здрави. С различни атрибюти. Вай, човек. Виж какво ми беше, бе, човек. Вай. Виж какво става. Помня. Никакъв комбо стартер. Аз имах бая хубави карти в ръката. В смисъл... Тежко. И влезнаха ми... Да. В смисъл влезнаха ми два Spirit Charmer на първия ход, брат. Вай. Въпросът е, че е Hard One Spirit Turn. Ам, трябва. Трябва да правим още бързо, ел. Да, бе, да, бе, да. Ще има още един сигурност. Дай, остане се. Аз съм първи, предполагам. Да. Awakening of the Possessed. Yes. Yes. Win. Да. Тегля една карта. Сетвам и си ти. Тегля една карта. Медальон. Добре. Медальона мога да чей на метавърс. Чакай! Защо? Добре. Няма съм такъв ПРС. Пак поне е някакъв дисръпшен ден. Трябва да има дисръпшен. Така, нормал съм на тая. Ефект на General Wait, търката. Спешъл съм. Спешъл. Ефект да си ядна. Гейтна. Ми по принцип... Той е мандатория. Мандатория, да. Това ти казвам. Така че тежко. Добре. След това ефект на тая мацка. Тук мога ти бе да... Добре. Активирам Winds Over the Ice Barrier. Така. Мога ли? Да, това беше Winds. Ice Barrier, изкарвам хекса. След това активирам Speaker от Ice Barrier от ръката, което като контролирам Ice Barrier чудовище. Мога спешъл да спешъл съм една. Да.
Ефект на хекса вече. Да фърля левел 4-4, 8 левел 3. Не трябва. Фърлям Warlock от Ice Barrier. Хекса става левел 3. Следователно. Изкарвам. Пишулата. Баниш, баниш, баниш. Атака с 2700. Мейн фейс 260 на карта си. Тегля? Да. Райкеки. След това изкарвам трешула. Да. Spirit Charmers. Фърлям една. Добре. Адам си две. Пазест. Пазест. Те всъщност и двете са сет. Само че едната мисля, че мога да активирам. Добре. Ти си. Тега? Да. Тришила терра. Смисъл терра в тришила. Чин. Таргетвам ти тази карта. Добре. Ама чакай, аз съм чин. Тя не е таргет, бе. Да. Баниш. Там. Добре. Спешъл. Тук мисля, че смисъл... Чай сега. Да, не видя как работи ефекта, да? Вижда. Special Summon Spell Cast with такова Defensive on Hand with Graveyard in Attack Position or Face Down Defense Position. If you control monsters with two or more different attributes, you can destroy one spell card, one face up card on the field. А, значи трябва да са два? Да. Е, значи да мисля схема. Трябва, да. Но пък Special Summon, значи тая баниш. Wind Solar Dice Bear. То си е твой ход. Да, бе, да, бе. Тая мацка. Ефект на мацката. Не ти ли трябва също? Нали трябва фърля? Сетих се. Хекса. Защото не мога много съм, че трябва да го спешваш. Да. Да. 4-3-7. Аз пак шъфвам хавая. Да. Хекса да я направя... 4-3-7, да? Да, бе, ама искам друго направя. А. Шофърля левел 2. Да стане 6. Звижин. Звижин. Да, избарер. Така, тя става левел 2, тя е левел 4, следователно левел 6. Изкарвам Делорен. Делорен of the Ice Barrier. Tiger King of the Ice Barrier, по-точно. Да. След което му активирам ефекта, връщам колкото си искам карти от полето в ръката. Не, е мой смисъл. Мой и получава по 500. Так, това му е схемата. Така, всички става 2500. Атака по тая. Губиш 500, 150, 650 и още 3300. 1350 точки. Това ти си, давай. Случайно нещо, което мога да спаси. Мето. Да. Смисъл, като не си брик, има какво да се направи. Рагекто ме в грошето. Но банишва ресурси, човек, това е. Вижте какво става. Смисъл, да, смисъл... За моя дека и тези двете карти са супер важни. И тази също. Да, за casual play дековете и двата са много добри. Много добри. Обаче ако става на въпрос вече за competitive, там схема може да си признаем, че един-два хендтрапа смисъл спират дека. Това е положението. Примерно, да. Да. Иначе дека се е много добре. Има как да се направи по-competitive. Смисъл Дипси, Дива... Мога да се сложи, има други Watermoss на чудовища, мога да включите... Други Synchro чудовища, Needle Fiber-а. Да, Needle Fiber-а задължително, защото с цяло това е синхро. Отделно мога да сложите някакъв смисъл Toad Package за жабите. Смисъл, защото жабите са вътре в дека, има как да скарате и Toad, или 8. И има как да се направи по-компетитив дека, обаче реално тук само шоукейсваме двата дека. Да, смисъл. Буквално купувате си 3 дека, изкарвате ги за 65 лея, имате ей, това. 2 casual дека, смисъл един по-точно дека от 3 дека, обаче реално погледнато имате един casual дек, който е доста фън за игра. Да, фън е. Било то Spirit Charmer, било то Ice Barrier-ите. Добре са, смисъл струват си. Определено си струва, да. И особено в Spirit Charmer-ите дека има много добри стейпали. Малко в трешовете не са толкова добри, обаче пък за сметка на това тоя дракон е много луд. Да, имаш екстра дек. Да, имаш доста екстра дек. Фол екстра дек. Да, и ако смисъл unlimited на трешовата
И то пише, защото ма е ратнат. То не е. Да, те са го е ратнали, то пише, ма друг беше ефекта. Въпросът е, че сега сигурно ще го анлимитат него, обаче за три шоуата не съм сигурен, че ще анлимитат, защото много гадни хендлупове могат да останат с нея. Смисъл, за първи твой ход да играеш с 3 или с 2 карти в ръката не е окей. Ми има как да играеш и с по-малко човек. В смисъл, лупват в Cyframe Lord Omega-та и накрая ти изкарват тришовата и пак е зле. Вай. В смисъл, с една тришова могат на тържата. Тежък удар. Тежът. И това е човек, вече мога да пием по една рекема както трябва. Стига, това съм вече зле. Пиян ли си? Пиян. Не. Забранявам път. By the power of Grayskull, I have the